финала на шоуто «Падащи звезди» по БНТ1 и момента, в който водещите нетърпеливо се прощават с зрителите. От нас довиждане и приятно изкарване на нова Ето какво ти идва на главата, когато си играеш с сценария. Водещият на шоуто «Падащи звезди» стана жертва на падащи сценарии. Стефан Щерек стайл. Това се казва тежък сценарий. Щом пораженията след удар по главата с него са толкова сериозни. Не мислете обаче, че зашеметяващият водещ се е предал. Време беше някой да го извади и усмири. И изводът е един. Колеги водещи, никога не си играйте с сценария, за да не ви изиграе той. Посрещнете господарите на ефира Румен Огрински и Герасим Георгиев Геро. И вие в студиото здравейте! Веднага стартираме с новините днес. Тези дни се разбра, че правителството ще разследва сделки с защитените територии, Румене. Предприемачи възротаха. Гати защитените територии сме купили. Щом ще разследват в тях. Ужас! Ужас! Астрономи въздъхнаха с облегчение, след като вчера в опасна близост покрай тях профуча астероид убиец. Убиец астероид, точно така. Представителите на майите обясниха, че астероидът убиец е бил пратен от боговете за 21 декември миналата година. Но попадна в задръстване и няма време да спре, нали? На Земята! А подминал. Къде отиваш ти? Може би. 7-годишно Ромче Първолак обра учителката си в село Желязковец, като задигна от джоба и 130 лева българска пара. След залавянето му Ромчето обяснил. Нали учителка, кого друг да се учим да крадем? Соколеско! А ние се учете на танците от нашите адреналинки Вики, Ками и Пепи! Just met a boy when he could become my little problem. Cause he looked like he modeling clothes in Dublin. So I think that he getting that green, that goblin. Cause I know he got a wife at home, but I need just one night alone. If you keep playing them good and girls, I'ma run away, I'ma run away, I'm gonna be Baba Boom Boom. If you got it, you got it, you got that boom boom. If you want it, I'm gonna be Baba Boom Boom. If you got it, you got it, you got that boom boom. Манера, прави да направи да. Много по-добре от тях. Все по-забавни, красиви сте момичета! Да. Колко е приятно с вас! На мен пък не. Много няма значение. Аз пък се чудих, няма ли вече да излязат във вакансията и тричките, да отидат някъде напред към една гизерия пък вън и да се свършиш. А това какво ще гледаме, Геро? Какво ще гледаме? Лапсуси ще гледаме! Румене! Лапсуси! Моите ли? И твоите. Гледаме, денят започва в неделя по БНТ 1. Водещата Миряна Сапунджиева откри кое е общото между ботаниката и зимните спортове. Нов протест е насрочен за днес от 16 часа в Банско. Граждани и гости на Банско настояват да се прекара още един капинков лифт. Значи, Румене, за първи път чувам за капинков лифт. Нищо не разбираш, Геро. Това е ГМО лифт. Още един капинков лифт. Банскали и май скоро ще започнат да върят ски лифтовите на Сладко. Още един капинков лифт. А сега да видим на коя дума ще забуксува Кристина Баксанова в тази сутрин по BTV. През него става обличането и събличането, като скафандърът може да се скачва с космически станции и различни видове подвижни лаборатории, като марсоходи и лудоходи. Значи бях чувал за ветроход, параход, ледоход, ама за лудоход сефте. И аз би трябвало да го държат в усмирителен гараж. Като марсоходи и лудоходи. Сега, това е малка грешка на езика, но огромен скок в развитието на лапсусите. Като марсоходи и лудоходи. Връщаме се отново на земята, където Валентин Касабов от телевизия СКАТ е вдигнал мерника на бургаския кмет.
А най-страшното за управляващите е местния гаулайтер, наречен Димитър Николов, заедно с неговите 28 питомци начело с председателката Маджарова, е да чуят истината със собствените си очи. И като я чуят, ушите им ще замигат на парцали. Е да чуят истината със собствените си очи. А вие няма да повярвате на телевизорите си какви ги говори Емо Костадинов на наградите спортист на годината. Мисля, че тази награда му приляга много. Той е рекордьор по мачове в националния отбор. И най-важното, че обедини два смъртни врага, два смъртни крага. Това дълго ще ми държи влага. Дори извън терена Емо Костадинов продължава да дриблира, сега вече и между думите. Два смъртни крага. И така, уважаеми зрители, свирим последен съдийски сигнал с историка професор Божидар Димитров. Кажем, че Гоце Делчев е българин, то тогава следва санкции върху България. Когато кажем, че Кирил и Методий е българин, санкции са Климент Охридски. Както би казал поета, кой не знае Кирил и Методий, кой не е чувал за него. Когато кажем, че Кирил и Методий е българин. Браво! Геро! Браво! Кажи. Ти знаеш ли, че Тризначките Вяра, Надежда и Любов е българка? Да, чувал съм. Ама ти знаеш, че братата Тервел и Кобрат Пулев са българин? Не знам, Геро. Те са големи наши боксьори. Даже бяха отличени на церемонията спортист на годината. О, гледаха. Моля ти се. Сега ще покажа какви неща забелязах там. Какво? Сега ще видиш. Дайте, че... Гледаме церемонията по връчване на наградите за спортист на годината за 2012. Започваме с най-бързата бяла жена на планетата Ивет Лауа. Уважаеми господин премиер, уважаеми господа министри, госпожо Костадинова, уважаеми колеги и приятели на... Тя не избяга от протокола, а започна точно като в парламента. Уважаема госпожо председател, уважаеми господин премиер, уважаеми дами и господа народни представители. Уважаеми господин премиер, уважаеми господа министри, госпожо Костадинова, уважаеми колеги и приятели на... Румене, дай да чуем Ивет на кого ще благодари и да продължа. Благодаря на подкрепата от правителството, благодаря на Българска федерация лека атлетика. Браво! И ние благодарим! Ако не беше правителството, надали Ивет щеше да пробяга 100 метра за има-няма 11 секунди. За това искам да поканя човекът, който прави всичко възможно българския спорт да продължава да го има. А ние да се гордеем с успехите на нашите състезатели. Дами и господа, премиера Бойко Борисов. Дори и в момента премиерът поддържа българския спорт, като подтичва. И така, само с леко подтичване, без да си дава зор, премиерът Борисов подобри постижението на Ладова от под 11 секунди. Ето как Борисов създаде една съвсем нова дисциплина – бягане за място в зала. Сега ще кажа на волейболистите да знаят, че до година 10 000 зала в Пловдив ще ги приеме и тя да тренира там. Нека да видим какво каза един от най-добрите ни боксьори Тервел Пулев. Благодарен съм на тия, които и са тук, удостоили са ни тази чест, господин премиера. Разбира се, че ще благодаря на премиера Румене. Все пак, ако не беше той, премиера, и Тервел нямаше да спечели медал на Олимпиадата. Благодарен съм на тия, които и са тук, удостоили са ни тази чест, господин премиера. Геро, нека да видим как започна благодарствената си реч и спортист номер 1 на България за 2012 година Кобрат Пулев. Добър вечер, господин премиер, господа министри. Аз друго и не очаквах. Най-нормално е премиерът да е първи. Все пак той поддържа спорта в България, света, галактиката и въобще там, където се поддържа. А сега е ред да чуем и речта на треньор номер 1 за 2012 Михаил Таков. Много съм развълнуван. Благодаря на всички журналисти, на господин министър-председател. Добре, че веднага добави благодарности към премиера, защото иначе въобще не ми се мисли какво ще да стане. Как какво? Просто някой щеше да му подскаже да ги добави. Виждали сме подобни случаи в миналото. Значи аз също благодаря на адекватните действия на МВР и на премиера, на... Господин Таков обаче не забравя такива неща. Много съм развълнуван. Благодаря на всички журналисти, на господин министър-председател. Най-нормално е да видим и министра на спорта Свилен Нейков.
Уважаеми господин премиер, уважаема госпожо Костадинова, искам да ви благодаря за отношението към спорта, за всичко това, което правителството даде в целият олимпийски цикъл, което не беше малко. А на мен ми дойде малко в повече този цикъл на повторяемост. Но знае ли човек, ако го нямаше Бойко, дали изобщо ще да има олимпиада, спорт, спортисти, атлети? Искам да ви благодаря за отношението към спорта, за всичко това, което правителството даде в целият олимпийски цикъл, с което не беше малко. Знам, че не само българските спортисти благодарят на премиера, ами и чуждестранните. Така е. Само ние от Господаря на ефира разполагаме с кадри от техните изказвания. Искам да благодаря на премиера Борисов. Без него нямаше да постигна такива успехи в Формула 1. Благодаря на Бойко Борисов. Без него спорта в Джамайка нямаше да е на това ниво, на което е сега. Я благодаря на Бойка Борисова, най-вече для това, че не участва на тенис турнирите за жени, защото така нямаше да спечеля нито една титла. Браво, господин премиер! Не спирайте да помагате на спорта! Физкул! Ура! Физкул! Ура! Физкул! Ура, ура, ура! Физкул, бе! И аз искам да благодаря на премиера, че води с такъв прекрасен водещ като Геро. Благодаря и господин премиер. Да, аз пък искам да му се оплача, че води с такъв водещ като Румен. Просто не мога да се издържа. Ти се оплаква сега. Стига се. Какво всичко е чудесно? Масажистка. Боже, махни се тук. Чудесно. Да, толкова е... Кремче да ти сложи. Да, кремче да ти сложи. Олио. Добре. Той почти толкова е чудесно, колкото в Велико Търново. Сега Миткова Албанов ще ни обясни какво е то. Моля ти се, престани, бе. Какво, бе? Отпусни се назад. Здравейте, приятели! Днес е събота, но денят е работен, защото се отработва един от почивните дни по празниците. Пристигнахме по спешност на един от най-големите платени паркинги във Велико Търново по сигнал на хора, чието коли са закопчани с скоба и репатрирани с паяк. Това се получава, защото на табелите, указателните за зони за кратковременно паркиране, пише, че работното им време е от понеделник до петък и никой не е информирал хората, че когато в събота е работен ден, тези табели важат. Тази сутрин си паркирах колата пред къщи на това място и комшиите към 10 часа ми се обадиха, че са ми сложили скоба от паркинги и гаражи. Почивен ден понеделник, паркинги и гаражи работят. Да, когато е работен ден събота, пак работят. Пак ти слага скоба. Мисля, в съда да не има адвокат и да осъда паркинги и гаражи. Защото крайни кращи не могат да се подиграват с скоба. Скъпи приятели, година по-късно новини по казуса с незаконните сини зони в събота имаме от съда във Велико Търново. Тук при нас сега е адвокат Йордан Цветанов, който беше адвокат на двама от хората, подали жалба в съда. Сега кажете ни какви са новините оттам. За наша радост и двамата клиенти спечелиха делата и сега областна дирекция на МВР град Велико Търново трябва да плати обезщетение на един ми клиент за това, че техен служител неправомерно е издал разпореждане за репатриране на автомобила му. Втория ми клиент спечели дело срещу организация на движението паркинги град Велико Търново за незаконно поставена скоба и ограничаване движението на автомобила му. И аз бих посъветвал гражданите на България да се търсят правата, дори колкото на пръв поглед да изглеждат маловажни, но когато всеки започне да търси маловажните права, тогава ще се получи и големия ефект да няма дупки по пътищата, да няма хлопащи плочки, падащи, спъващи се деца, жени и така нататък. Незаконни скоби. Незаконните скоби категорично, да. Смятате ли, че така трябва да реагира всеки един, който се чувства потърпевш? Съветвам всички граждани, на които считат, че са им нарушени правата, да си търсят правата по съответния съдебен път. Хубаво е, когато има такива институции, човек е информиран, да знае към кого да се обърне. И благодарение на вас, че помогнахте, нали? Все пак, да. Какво призовавате други хора, които са поставени в същата ситуация като вас? Призовавам всички хора, които са в подобна ситуация, да се обръщат към институциите, например към адвокатски кантори за съдействие и към вашето предаване, което много бързо и експедитивно ни съдейства.
Ами това е, скъпи приятели. Виждате, че и институции като Община Велико Търново и полицията могат да бъдат осъдени, когато ние обикновените хора сме в правото си. Ако и вие се чувствате излъгани от някого и смятате, че правата са ви нарушени, може да се обърнете към нас. Това е за сега, за господаря на ефира от Велико Търново. Аз съм Димитър Върбанов. Видя ли, че всички има добър край? Да, бе, има добър край до следващия път. Аре, моля те се, не да ме занимаеш. Слушай ли сега да ти оправя настроението? Неща. Не искам, бе. Аз ще ти го оправя с седмичната ни класация. Господар на седмицата! Ама не искам, бе. Ей сега, да ти кажа не. Не, моля си, бе. На четвърто място поставихте закачката между министър Найденов и професор Вучков. Тези неща ще липсват, както на някои, спомням си, когато стартираха кремвишите в Стара планина. Нали, един мой приятел работеше в тяхната телевизия, да не казвам кой. Всъщност професор Вучков, ще да кажа. Аз после му обясних, той вика, много са ми твърди. Истинските. Той е свикнал с уния със соята, те спомня. Тези истинските са твърди. Бронзовият медал отива при оператора на БНТ1, който си похапва вкусно в ефир. Да ти и сладко, бе, душа. Да не изгори самото тесто, само че ще ми трябва водата, вие ми я взехте. Да, може да ми сипате така мъничко. Този оператор наистина е много ловък. Така мъничко да ми... Второто място в нашата класация се заема от водещия на комисията Павлов, Митко Павлов и неговото предложение как да върнем младите в музеите. Това се казва да помним и да тачим своята история. Това ще върне младите в музеите. Няма само някакви скучни пиш... Скука, направо пишман да станеш. Това ще върне младите в музеите. Няма само някакви скучни пиш... Извинявам се, няма само някакви скучни пушки, прощавайте. И класацията, господар на седмицата, се печели от Бай Вълко и неговата парламентарна ферма. С пъргавина на младеж Бай Вълко ни представя 8-те си кози и бикът, който кръстил на премиерът Борисов. Мария Капон ти избяга. Мария Капон? Нека на колива. Браво, Бай Вълко! Ти си първият човек, който успя да издои политиците. Аз сега след един месец Бойко присъщах за кола, ще насложа буркан. Ама нямаш животно кръстено на Доган. Имах, ама го заклах сега с тъпоснато. Първото ни ново предложение е лапсуса на водещия на Преди обед Александър Кадиев. Уважаеми зрители, Преди обед продължава. Днес е Иванов ден. Цял ден ви го напомняме това, затова ни е особено приятно да посрещнем следващия ни гост, който е един от най-харесваните водещи Иванцовци. Опа! Иванцовци ли каза? Целите чух добре. Иванцовци. Второто ни предложение за господар на седмицата е поразяващия лахът на митрополит Кирил. Роти равниц! Роти! Мирно! Шапки! Долу! Благословен Бог наш! Това митрополитско сръчкване не предвещава нищо добро за кариерата на горкия свещеник. Аз се чудя какво ли толкова сбърка, че предизвика гневът Кирилов. Благословен Бог наш! Благослови, Владико! Третото ни предложение е за желязната логика, която демонстрира водещата Мира Добрева. Може ли да има жена тъпанарка? Тъпанарка ли се казва, ако мъжът е тъпанар? Не е задължително. Може само мъжът да си е тъпанар, а жената да не. Може ли да има жена тъпанарка? Тъпанарка ли се казва, ако мъжът е тъпанар? И последното ни ново предложение тази седмица е за космическия лапсус на Кристина Баксанова. През него става обличането и събличането, като скафандърът може да се скачва с космически станции и различни видове подвижни лаборатории, като марсоходи и лудоходи. Значи бях чувал за ветроход, параход, ледоход, ама за лудоход сефте. И аз би трябвало да го държат в усмирителен гараж. Като марсоходи и лудоходи. Гласувайте за нашите нови предложения на Фейсбук страницата ни. Аз нямам Фейсбук, Румене. Няма проблем, Геро. Аз ще ти направя Фейсбук спокойно. В началото на седмицата ни
По случай Йорданов ден излъчихме едно видео, свързано с поп Тодор. Това показва, че той е проявил самочувствие и го хваща. Нали, хвърля се да го хвани. И това е хубаво. Освен, че е хубаво, май бая отлежало дядо Попе. На здраве! Благодаря ви много. Дядо Попе! Какво си направил ти? Рано сутринта в неделя, дядо Попе. И така малко по-късно разбрахме, че затруднения му говор е в последствие на заболяване. Прости ни, дядо Попе. И Бога те пази, грешката е наша, извиняваме се много. Така. Геро! Трек! Подготвил съм ти една страхотна изненада. Не! От всичко знаеш, че най-мразя изненадите, защото видях какво се получава, като има изненади. Не искам изненади. Тази е хубава, страхотна. Давам ти един джокер, гледай. Смисъл? Гледай. Къде е джокера? Ей го там, ще се покажа. Опа, яри го. Сутрин ли ставам, осъзнавам колко много съжалявам. Парите свърших, екран завърших, часовника назад върви, няма спомени. Румене! Много ти е малък жокера, бе, Румене, моля ти се. Подскажи ми с нещо повече. Добре, сега ще подскажа. На гости са ни изпълнителите на тази песен, а те са кои? Ангел и Моисей! Заповядайте! Дори малките деца вече ви... Ето тук е средата. Аз съм маловажен в момента, разбираш? Добре. Сега. Много ви благодаря, че бръднахте кюто, нали? Благодаря ви, да. Знаем, че Моисей е разделил морето на две, така ли? Знаете ли го това нещо, бе? Има нещо вярно. Да. Как има нещо? Вярно или не вярно? Вярно, разбира. Ти кажи, бе, брат. Вие сте поудели двамата. Така. В случая нашия Моисей и Ангел ще разделят предаването ни на две с реклама. Преди това е ласт мен да използваме намалението, а те си останат тук. Идвай. Добре, вие си водете предаването. Айде. Какво правим? Чакай, остави ги, кога чакаме този миг. И така, рекламите свършиха и ние се връщаме. Така. Ай сега, слез от въртележката и ми кажи защо си тук. Човек. Да, човек. Цял живот, съзнателен. Ти имаш съзнателен живот? Имам, да. Чудваш, че имаме новина? И двамата по-малко. Мъничко. И какво? Да. Тук ни е много хубаво пък. Тук е идеално. Само не отиде при нея трите, защото могат да охапят. Аз съм съгласен да стане храна за вечеря. За новия си клип. Не кажи нищо. Батко Румен иска да разбере за новия клип. За новия клип, да. Чичо ли си вече? Имате ли нов клип? Имате. Имам нов клип. Даже то не е само клипи. Застанаха зад мейкинга. Да, много свежо парче, много готин. Аз много искам да е свежо, разбираш. Ако не е свежо, не го гледам. Добре. Значи свежо. Сега част от новия клип. Благодаря ти, Чичо Румен. Не дей да мислиш, че това ще го позволя. Поредната игра без нива. Дай ми свобода, за да разбера дали е истинска реалността. Повече, елате повече, ще клатиме клуба, чак до сутринта. Повече, звука до тук е, разби колоните, елате повече. Маме! Много се засиняхме. Не, я, посете пак парчето, посете. Айде, четиримата, малко, като адреналинки. Не спери да назоваш как да спреш, като можеш да залез. Как да спиш, като можеш да гърнеш. Не мога да спъде. Не може никой. Браво! Браво! И така, сега да благодарим на нашите гости Ангел и Моисей. И нека заедно с тях да изгледаме танца. Не, без мене. Само тримцата. Аз без мене. Те трите не. Довиждане. Не, благодаря. Вики, Ками и Петми!